Не, давай тревен дотът. Вземете позиция, Ники, ако трябва да се стелтни даш. Може да изпаднеш като Flame Shock. Правя гол е сега. Ма да си далеч още. Контър тръгва си. Тръгвам с гол. И на пол. Хожа, хожа, хожа. Ще ти спам първи ефир. Нямам повече да спам. Пром репори. Не стана, не стана, не стана. Много късно и сега. Пина от тази време, стиги съм сега да си. Бързвам, бързвам. Дема на го много хубаво. Махаме си, махаме си, махаме си. Жото е на 20% той. Знам. Това беше физика тринч. Сега ще има шадо към лист, такова. От към шадо, точно там. Ефа е много добра кайта на вече. Още бягайте от Warlock, бягайте още от Warlock. Имам гол, имам гол, имам гол. Ако искате да правите гола... Няма да спа на Warlock, няма къде спа. Няма и 5. А, съмъна, съмъна, има, има, има. Имам гол. Пара поли. Стънат съм, не съм сигурен, че стигна на време. Мина поли. Да, ходжвам, ходжвам, ходжвам. Върш, ти спелна. А, ти спелна, то друго. Няма да имам зафира. Нямам поли. Ще го кикна, ще го кикна, ще го кикна. Право, добър кик няма. Нямаш ли. Нямам повече, нямам нищо аз. На друида съм, на друида съм малко. Бягайте, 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 перфектно, на следващия го може би убиваме друида. Бягайте, бягайте. Ники, грипвам те. Бягай. Перо ти дава. Найс, перо. Елементът ти умря, Ники, не си го върна. Не! Warlock, тук ще реколнеш и спре, знаете. Да, да, отивам за... Не, ще да видим тъпо. Имам фирън за те да пусвате и Horrify, обаче нямам саунс. Да справите ли? Чакаме саунс. Добре сме за сега. Трябва да пушваме на тях наклона. Пушвайте всички. Едно перо за някой от нас тук. Давай, айде че сме в лотен, не тръгвайте, тръгвайте. Фирнах, фирнах, фирнах. Изпълвам пуси, спалко и пая гол, правя гол сега. Три, две, едно гол. Ще ходжам, ще ходжам. Ники, къде да спълни, да не забравиш. Сега ще ви инстант хилам. Ора мастер. Ники, аз вчера това с Влад го говорих, ама на тебе ти май не го знаеш. Когато сме срещу такъв отбор, кънтърспелнат съм. Да, да, Warlock не трябва на дота. Не, не, не. Когато, мисля как се кайтва, е че когато Warlock е... Когато не си на дотен от Warlock, кайтваш това. Когато не си на дотен от Warlock, оставаш шамана те бие. А когато...